На пет стъпки от теб е детско-юношеска история за всички ценни моменти в живота и щастието, което може да се съдържа във всичко около нас. Стела Грант спазва стрикно всички правила, особено когато става дума за лекарски предписания. Ауел Нюман е почти на 18 и единственото нещо, върху което иска да има контрол, е възможността да откаже посещенията си в болница. През по-голямата част от живота си Стела е принудена да посещава редовно болница, заради заболяване на белите и дробове, а също така да страни от всеки, който може да я зарази. За това винаги спазва дистанцията от 6 стъпки. Уил е точно това, от което Стела трябва да се пази. Един негов дъх и тя може да се прости с мястото си в списъка за чакащи за трансплантация. Но какво ще се случи, ако двамата нарушат правилата? На пет стъпки от теб е история, която ще ви вдъхнови и ще ви накара да пожелаете да изживеете пълноценно всеки миг.